Опа, опа, горим. Добре, трябва ми нещо. Трябва ми пожарна, пожарна. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Току-що видях нещо изключително прясно в Steam Workshop-ето. И нека ви го покажа. За целта трябва да цъхнете тук Sandbox Game мода. И ето го. Това нещо веднага ми хвана окото. Главно заради ето тези въжета. Наскоро се опитвах да направя нещо с тези въжета и доколкото знам, те могат да накланят платната напред-назад, също така могат да се навържат и към едни специални механизми, които са ето тук на Movement секцията. Става въпрос за ето тези User Controlled работи и като видях тези въжета, просто веднага разбрах, че това ще е нещо добро. И това корабче изглежда уникално, много ме радва. Прилича на параход, както виждаме, ето тук има един голям комин, също така има факла, горяща факла е тук наотгоре и просто има толкова много работи. Само погледнете всичките уръдия, погледнете мортарите, погледнете многоцевни уръдия, добре, това е много дума, многоцевни уръдия и изобщо всичко по това корабче изглежда толкова добре и съм сигурен, че има функция, поне така изглежда. Та, знаете ли какво? Нека го пуснем, да видим как плава. И ще призовем някакъв враг, а след това ще го пуснем на всички останали гейммодове. What? Моля! Моля! Ето за какво са били моторите. Вау! И това е супер бързо. Реално това наистина е много бързо. Моля! Добре, това е едно наистина добро корабче, но има малък проблем. Проблема е следния, че задните уръдия се потапят. Мисля, че не сте свършили кое знае каква работа, щом задните уръдия не могат да се използват. Всъщност, аз съм сигурен, че могат да се използват. Да, определено могат да се използват и сега да убиеме с тая пирания и ще спалнем някакво вражеско корабче. Добре, айде, разкарай ми се от лицето тези работи. Те работи са толкова гадни, просто нямам думи. Добре, време е да се махаме от тук, да оставим всички пирани в историята. И просто погледнете как това нещо се дига. Това наистина е супер бързо и на всичкото отгоре даже може и да завива. Това нещо всъщност е доста маневрено и това нещо отзад изгледа толкова яко. Та, нека да спалнем един кораб директно на The Big Kahuna, а именно господина Галеон. Сега, да разучим всички копчета. Та, с 5 имаме... очаквах да фъргаме огън. Защо не хвъргаме огън? Това... защо по дяволите не става? Добре. Явно не може да фъргаме огън по някаква странна причина. Може би са променили копчето за хвъргането на огън. Окей. Явно нямаме огне хвъргачки, обаче... много бързо приближихме този галеон. Нека вземем позицията и да почнем да го обстрелваме. О, бой! Какво? Това беше само един залп. И вижте на какво стана това, господин галеон. А на нас не няма нищо. Почти. Добре, бяхме оцелени леко, обаче паднаха какво? Само някакво шипа. Май само това падна, нали? Би трябвало да се паднало само това. Но опа, опа, горим. Добре, трябва ми нещо. Трябва ми пожарна. Пожарна. Трябва ми пожарна. добре. Мисля, че някакво друго да направим, освен да се приближим до този кораб и да го разрушим. Иначе просто ето така ще си изгорим. И сега. Бой за теб. Поеми този залп. Поеми целият този залп. Просто го направихме на кайма, тоя приятел. Това между другото е, може би, най-силното нещо, което съм взимал от Steam Workshop-ето. Всъщност, като се замисля, е спорно между тиранта и ето това нещо. Честно казано, ако някой знае как да използва това чудовище тук, може би ще успее да победи тиранта. Онази огромна, чудовищна, роботизирана риба. За това става въпрос, за тези от вас, които не знаят. Та, това наистина е едно много, много яко корабче и знаете ли какво? Нека директно го пуснем в Versus Game мода и за това ще трябва да цъкна ето тук Escape. Окей, забрах, че менюто е ето тук. Демет! Окей, вече сме в игра и срещу нас стои един доста познат кораб.
Да, това, което виждате пред мен, това е BG20 и то BG20+. Та, това е кораба, който направихме в първи епизод. И сега ще видим дали AI на играта ще успее да се справи с това нещо. И просто погледнете този стимър, много ме радва. Особено със всички тези въженца. Не знам как може да свързваме въжетата, но ще бъде много яко, ако някой ми каже в коментарите. Ако някой от вас знае, коментари, за това са направени. Окей, той почна да фърга вода. Почна да фърга вода, обаче познай какво. Аз идвам към теб с пълна сила. Дали ще забавя малко ход. Ще забавя малко ход. И директно ще го рамнем. Оу, бой! Аз минах директно през него. Минах просто и така директно през него. Да, AI изглежда, че не може да се справи с мен. Поне с това корабче. Ако му пусна същия кораб, просто ще бъда размазан. Но с малко мисля да изпробвам нещо налудничево. На изключително налудничева идея. И това ли беше всичко от BG20? Колко успя да се задържи? Едва, не знам, по-малко от минута. Минута е 20 секунди и вече потъва. Нека да се паркираме отгоре му. И да го поставим малко така под вода. Да забързаме процеса. Айде бре! Добре, защо не гърмиш? Може би трябва да го оставим да изплава и след това малко да го пообстреляме. Нека си изберем от предните уръдия. Защо по дяволите? Току-що видях нещо. Защо носа на кораба потъна? Просто защото давам назад. Заради това нещо тук. О, изпадаха ни пропелерите. Това е кофти. Изпадаха ни и доста от тези неща. Да, не е добра идея да яхваме разни работи с това корабче. Да, това беше всичко от BG20. BG20 фърли фира. Край за него. И спечели битката. Сега, искам да се пусна срещу един друг кораб. За целта. Окей. Виждам го пред мен. Виждам го пред мен. И тук нещата ще имат съвсем друг обрат. Добре. Виждам го пред мен. Добре. Този път нещата ще стоят по съвсем различен начин. Не ми се вярва да го бием с това параходче, колкото и функционално то да изглежда. Просто нямаме достатъчно броня. Да, нямаме достатъчно броня. Срещу тази риба, честно казвам, нищо не помага, защото тя е обсипана с уръдия. Просто има стотици уръдия по нея. Има стотици огнехвъргачки и какво ли още не. Даже вече започна да фърга вода. Та, време е да се приготвим с уръдията и да постреляем малко. Той е гигантски карагьоз. Бой за теб! Това е бая голямо разменяне на всякакви работи. И останахме без голяма част от нашия кораб. Вече изгаряме. Това беше само един удар на тая риба. Представете се за какво става въпрос. Това беше само един удар. Мисля, че не трябва повече неща на това нещо. Да, така или иначе след малко тази битка свършва. Да, поне мога... Оу, бой. Просто попаднем ли на един такъв залп на тиранта. Просто е свършен с нас. Няма как просто. Вече тръгнахме да се обръщаме. Поне ще мога да се изгася пожарите до някъде. Трябва ми да се обърна. Моля ти се. Параходче, обърни се. За тебе. За теб е важно. Вече ще изгорим. Просто ще има 420 Blazed. Просто е така. Добре. Така иначе, се е видял, че ще изгубим тази игра. Нека поне да се врежим в тая риба. Да видим какво ще стане. Дали ще станем на трески. Просто вижте колко страховито изглежда това нещо. Оу, бой! Сериозно ли тук, що рибата ме дигна във въздуха? Вау. Вау. Наистина, вау. Ако мога да взривяте тая мина по някакъв начин. Добре. Просто вече стана абсолютно нищо от нашето коробче. Но все пак обръщаме рибата. Обърнах тиранта. Това може да е... Това може да свърши добре.
ако успея да го обърна на цяло, просто играта е наша, защото играта ще помисля, че нещо се е бъгнало и ще има каблемо и съответно аз ще победя. Но ме съмнява, честно казано, да се случи нещо подобно, тъй като вижте какво остана от нашия кораб. Само едно стърчащо въже и малко трески. Да. Амено. Но, амено наистина. Край. Това вече е края просто. Ние изгаряме бавно. Бавно, но славно. И вече сме на морското дъно. GG! И все пак имаме някакво управление. Имаме една перка и един рул. Но не с дълго, защото след малко ще има каблемо. И просто тук насякъде плават от ломки. Просто вижте какъв масак стана. Какво нещо. Уау! Това... да. Даже успяха да намерят и под водата тези работи. Изи. По-точно аз бях изи за Тиранта. Тиранта е наистина една страховита машина. И сега. Явно е, че не може да се справим с тирантовицата, просто защото нямаме достатъчно броня. Сега ще се опитам да добавя още щитове и какво ли още не, с цел да се предпазим от тази огромна риба, която ни размаза. Буквално ни размаза преди малко. Та искам да изпробвам, може би ето тези неща тук. Ще сложим малко от тях. От тези шипове, тук там е. Примерно ето така. Ще сложим малко и на носа. Колкото цялото нещо да може да бъде леко подсилено, укрепено. И също така сетих къде ще са ни нужни още такива брони. Добре, вече имаме укрепление на самия нос. Може да добавим малко ето такива неща. Примерно, къде е слабо място. Общо взето навсякъде не е слабо място, но къде е много слабо място. Може би ето тази горната част. Тук долу, самия трюм. Да, ще трябва да защитим самия трюм. Ще наспавим такива неща навсякъде. Защото те би трябвало да помогнат срещу онова чудовище. И... нека погледнем пак отново кораба. Така, сложих на някои места такива защити. Тук отзад. Тук още между другото видях нещо интересно. Какви са тези неща? Тук има някакво ковано желязо, нещо от сорта. Нещо, което придържа блоковете. Тук има нещо, което наистина поддържа блоковете цели. И това е нещо много интересно. Толкова много неща съм изпуснал в тая игра, че просто нямам думи. Да, ето ги работите. Сега ако сложат едно нещо, примерно ето тук. И едно нещо ето тук, как мога да ги свържа. Ако някой от вас знае, нека каже в коментарите. Ще ми е изключително интересно да науча. И също така изключително полезно. Та, друго нещо, което може да добавим е ром. Нека добавим ром. Рома е късметлийски, рома е нещо прекрасно. Рома е дар от Бога на седемте морета. Бам, да наспавим малко бъчви. И това се превърна в крачмарски параход. Тук имаме лек проблем обаче. Лек проблем. Така вече нямаме проблем. Защото значи щяхме да стреляме рома. И с това мисля, че нашия кораб е подсилен, макар и съвсем малко. И всъщност мога ли да добавя още такива работи тук отгоре? Всъщност мога. Добре, това е добре. Че имам възможност да добавя още такива неща. Да, от тази страна не съм добавил. Тук е важно. Но знаете ли какво аз тук бях сложил от ето тези неща? Да, ще сложим тези същите неща тук. И друго какво? Друго какво още от тези работи? Ще сложим ето тук примерно. И вече нашия кораб би трябвало да е достатъчно добре подсилен. Ще сложим малко и пред самите уредия. За да не може да изгори корпуса още от самото начало. И с това мисля, че нашия кораб е почти завършен. Остават ли някакви финални работи, които трябва да добавим? Така като гледам, май няма подобни неща, освен ето тук. В задния край, нека сложим още малко работи. Никога не може да имаме твърде много защита, особено когато се бием срещу тирантовицата. Та, това мисля, че вече е всичко. Единствено мога да сложа малко тук от вътрешната част, което да, няма да е лошо. Няма да е никак лошо. Защото това е една от частите, които са най-уязвими и също така тук отвътре. Ако мога да стигна, едва успявам да го стигам това нещо там.
И с това мисля, че вече нашия кораб е наистина завършен. О, бой. О, бой. Нека видим как се представя. Добре, явно това не проработи. Явно това не проработи. Те работи трябва да бъдат махнати. Добре. Нямаме нужда от тях. Явно. Самото нещо има по-важна цел от това да бъде тежко бронирано. И да видим как стоят нещата сега. Имаме отново малък проблем. И то е защото се блъскат тези работи там. Окей. Сега вече би трябвало всичко да е наред, нали? Няма летящи работи. Супер. О, бой. Малко потънахме, смисъл, потънахме съвсем леко, след като добавихме всичката тази тежка броня, но това е очаквано. И нека да се спуснем директно срещу тирантовицата отново. Окей, време е за втората битка срещу тирантовицата. Този път пуснах различния мап, който е по-слънчевия мап. И ето е тирантовицата срещу нас. Добре, между другото, тук що съзнах, че преди време си спрях вълните на другия гейм мод, който е Sandbox гейм мода, и така и не ги пуснах. И играта ми се стори леко странна сега, когато има вълни. Това беше странно. И толкова време се чудих защо подявалите няма вълни, а то вярвам, че имаше една опция за това нещо. Окей, нека директно се засилим срещу тирантовицата и всъщност ми трябва тези оръдия. И бой за тебе, бой за тебе, бой за тебе, много бой за тебе. Добре, просто няма как да стане тая работа. Той тирант е адски силен. Просто вижте за какво става въпрос. Аз дори не мога да го оцеля с собствените си оръдия. Окей, сега имам възможност. Време е да го стреляме както трябва и всичко. Окей, бой за теб, бой за теб, бой за теб. Той ни гони. И в момента сме целите в огън. А фокин и джупел почваме да се разпадаме бавно. Окей, сега е момента. Сега е момента да го наспавим с всичките си уръдия, с цялата си огнева мощ. Бой! Стреляй! Гърми! Фърчи! Отломки! Всичко да става на огън и джупел. Това е страховита гледка. В момента този тиран се е засилил срещу нас. С огромната си паст. Просто... това е странно. Вижте каква мощ има просто това нещо. Когато ни оцели, просто не дига във въздуха. Добре. Това е то. Бой. Яко бой. Трябва само да го обстрелваме и това е просто. Като цяло, не знам коя е най-уязвимата му част. Коя всъщност може да бъде най-уязвимата част на този тирант. Не се бях замислял. Това ли беше всичко от нас? Останахме без уръдия. Вижте какво остана от нашия тежко брониран стимър. Тоест параход. Просто останахме без нищо. И в момента някъде да се угаси огъня. Което е много лошо. И ни останаха малко уръдия. Да смятам да ги използвам. Бой за теб, тирант. Бой за теб, тирант. При той да ни е съсипал съвсем. Добре, поне успяхме да му свалим голяма част от бронята. Благодарение на всичките залпове, които той отнесе. Но все още има бая неща, които трябва да свалим от него, за да може да го победим. Но сме супер близо и ако имах как да си изгася пожара, нещата щяха да стоят по съвсем различен начин. Добре, време сега да му махнем всичките рулове и работи, да изгуби управление. Изгуби управление, молете се, тирант. Тежко бронирана гадина такава. Майко мила, просто всичко стана в огън и жупел. Някакво да стане просто. Някак да си изгасим пожара, което е много лошо. Поне имаме някакво уръдия, с които сега ще го съсипем. Давай, бой, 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 продължавай. Трябва му махнем всичките работи там за управление и просто той тирант е наш. О, бой, тая му страна все още е с всичките уръдия, така че не трябва да му даваме да я показва. Но за сега нещата вървят добре. Поне успяхме да му направим някаква щета, някакъв демейдж да му вкараме. Лошото в случая е, че изгаряме.
Те сгаряме със страшно бързи темпове. Окей, нека се спреме ето тук. Спри ако обичаш. И е време да го понацелим малко. Докато все още имаме уръдия и някакъв корпус. Те мини всъщност не мога ли по някакъв начин да ги взривя? По този начин да му направя демейдж. Да вкарам демейдж. Ще бъде много добре, ако успея. Добре, почнах да му правя наистина сериозен демейдж. Почти го разцепихме на две. Останахме само с две уреди от тази страна. Това е просто жалко. Добре, остана малко. Вече е почти разцепен. Почти разцепен. Още малко ни трябва. Съвсем малко. Давай. Давай. Ти можеш. Малко параходче. Можеш малко параходче. Добре, вече... Ние загубихме. Всичко беше толкова близо. Не, всъщност... Видях мина това. Спечелихме битката. Стига, бе. Спечелихме битката за 4 минути и 40 секунди. Успях да унищожа тиранта. Вау. Това е добре. Това между другото е много интересно. Когато се бих срещу тиранта с друг тирант, той просто ми размаза. Но сега параходчето размаза тиранта, което автоматично прави бронираното параходче по-добро от тиранта. Или така ли стоят нещата? Не знам. Кажете ми в коментарите коя от двете машини ви хареса повече. Също така, какво искате да видите в един от едните епизоди. Знам, че всеки един от вас има някакво предложение, така че оставете го в коментарите. Също така, харесайте клипа, споделете го с приятел и не забравяйте да се абонирате. Ако не се абонирате, ще дойда във вас, ще ви взям кучето. Ако нямате куче, ще ви дам куче и ще го взям. Окей? Добре. С вас ще видим следващия път. Чао!